Марката Mercedes-Benz не е просто автомобилен производител. Тя е институция. От момента, в който Карл Бенц патентова своя моторлаген през 1886 година, трилъчевата звезда символира стремежа към съвършенство по суша, въздух и вода. Но в дългата си история Мерцедес преминава през периоди на абсолютна доминация и моменти на сериозни кризи. Феновете често разделят историята на марката на две епохи. Преди сливането с Крайслер и след това. В това видео ще разгледаме как стремежът към печалба понякога засенчва инженерната мисъл и защо някои модели остават във вечността, а други в моргата за коли. Трите ужасни модела. Mercedes-Benz S-класа W220 от 1998 до 2005 година. Когато луксът срещне икономията. Когато W220 се появява на пазара, той трябваше да бъде революция. Неговият предшественик, легендарният W140, известен у нас като Мечока, беше критикуван, че е твърде голям, твърде тежък и твърде скъп за производство. Бордът на директорите реши, че наследникът трябва да бъде по-елегантен, по-технологичен и най-вече по-евтин за производство. Това решение се оказа пагубно. Проблемът с корозията. W220 е един от първите модели, при които Мерцедес започва да използва бои на водна основа и нови методи за подцинковане. Проблемът беше, че тези методи не бяха тествани достатъчно в реални условия. Резултатът – автомобили на стойност $100 000 започнаха да раздясват по вратите и калниците още на четвъртата си година. Това беше нечувано за S-класа. Въздушното окачване. Системата Airmatic предлагаше ненадминат комфорт, но компонентите й бяха направени с цел ниска производствена цена. Гумените маншони на въздушните възглавници се напукваха, а компресорите изгаряха, защото релетата им често засядаха в затворено положение. Когато окачването се повреди, колата буквално ляга на асфалта, правейки я невъзможна за каране. W220 представи системата Command, която за времето си беше върхът на технологиите. Въпреки това, използването на оптични кабели D2B система означаваше, че ако един модул, например CD Changer в багажника, се повреди, цялата информационно-развлекателна система спираше да работи. Течовете на вода от запушени дренажи под предното стъкло често заливаха главните модули, което водеше до хаотично включване на светлини и чистачки. На второ място, като най-лош, имаме Mercedes ML W163 от 1997 до 2005 година. ML беше изключително важен модел за Мерцедес. Той трябваше да бъде първият луксозен SUV на марката, насочен към американския пазар. За целта беше изграден нов завод в Алабама. Но комбинацията от неопитна работна ръка и евтини материали превърна ранните модели в катастрофа. Ако седнете в ML от 1998 година, ще се запитате дали сте в Мерцедес или в бюджетен корейски автомобил. Пластмасите бяха твърди и изкърцащи. Копчетата за стъклата често се чупеха, а тапицерията на тавана се отлепваше само след няколко години излагане на слънце. ML страдаше от сериозни проблеми с трансмисията и задвижването 4x4. Раздатките често дефектираха, а сервоусилвателите на волана течаха постоянно. Ранните автоматични трансмисии 722.6 имаха дефектен лагер на входящия вал, който можеше да унищожи цялата кутия без предупреждение. Спирачната система, базирана на ESP, беше твърде агресивна и често износваше наклътките за по-малко от 15 000 км. На трето място като най-лош Mercedes-Benz CLA C117 от 2013 до 2019 година. CLA беше маркетингов триумф и инженерен компромис. Целта беше да се привлече младата аудитория, която не може да си позволи истинска C-класа. CLA е базиран на платформата с предно предаване. За много пуристи това беше предателство към наследството на Мерцедес. Двигателят е разположен напречно, което променя баланса на колата и води до недозавиване. За да изглежда спортно, окачването беше направено изключително твърдо. В комбинация с ефтините седалки, дългите пътувания с CLA станаха изпитание за гърба. Вътрешният шум при скорост над 100 км в час е изненадващо висок заради липсата на достатъчно изолация и вратите без рамки, които често не уплътняват добре. А сега, 5 най-страхотни модела на Мерцедес някога.
На първо място естествено Mercedes-Benz W124 от 84 до 95 година. Ако трябва да изберем една кола, която да представлява златния стандарт на Mercedes, това е W124. Това беше периодът, в който инженерите казаха на счетоводителите да мълчат. Тук срещаме легендарния дизел OM606, 6-цилиндров агрегат, който е наричан дизеловият 2JZ. Той е толкова преоразмерен, че може да издържи огромно натоварване без промяна на вътрешните компоненти. Бензиновите двигатели M103 и M104 също са еталон за баланс и дълголетие. W124 използва патентованото задно окачване с 5 носача, което предлагаше комбинация от стабилност и комфорт, която конкурентите не можеха да достигнат в продължение на десетилетие. Качеството на боята и антикорозионната защита бяха толкова добри, че дори днес, 30 години по-късно, много екземпляри нямат нито една точка ръжда. Това е кола, която може да измине 1 милион километра и пак да се чувства стегната. На второ място Mercedes-Benz G-класа W463 от 90 до 2018 година. G-класата започва живота си като военна машина, но се превръща в най-разпознаваемият символ на статус в света. Нейният успех се дължи на факта, че Mercedes отказа да промени основната й рецепта в продължение на десетилетия. С 300% механични блокажа на диференциалите, G-класата може да премине през терени, където дори пешеходец би се затруднил. Шасито е от тип носеща рама, което я прави практически неунищожима при тежка експлоатация. Звукът от затварянето на вратите на G-класата е сравняван с презареждането на пушка. Тази механична суровост, комбинирана с луксозния интериор на по-късните модели, я прави уникална. Въпреки аеродинамиката на тухла, моделите G500 и G63 AMG предлагат ускорение, което засрамва много спортни коли. На трето място имаме Mercedes-Benz SL R129 от 89 до 2001. SL R129 беше технологична витрина. Дизайнът на Бруно Сако е толкова вечен, че днес колата изглежда също толкова елегантно, колкото и в дена на премиерата си. Това беше първата кола с автоматично изкачащ ролбар, който се задейства при опасност от преобръщане. Седалките бяха с интегрирани предпазни колани. Изключително сложна и скъпа конструкция за времето си. Хидравличният гюрук беше инженерно чудо, което работеше безпроблемно години наред. Моделът 500 SL с V8 двигателя M119 се смята за най-добрия баланс между мощност и надежност. Това е кола, която се чувства солидна при 250 км в час на магистралата в Германия и същевременно е достатъчно комфортна за разходка по Лазурния бряг. На четвърто място Mercedes-Benz C-класа W204 от 2007 до 2014. След проблемите с W203, Mercedes знаеше, че трябва да върне доверието на клиентите си в C-класата. W204 беше резултатът от масивна тестова програма. Той се усеща като мини S-класа, но без нейните сложни въздушни окачвания. Интериорът, особено след фейслифта през 2011, е изработен от материали, които не се износват лесно. Електрониката най-накрая стана надежна. Дизеловият двигател OM651, 2,2 литровият, стана работния кон на Европа. Макар да имаше начални проблеми с дюзите на Делфи, те бяха отстранени и агрегатът се доказа като изключително икономичен и издържлив. За любителите на скоростта, C63 AMG с неговият 6,2 литров атмосферен V8 M156 остава една от най-лудите коли, правени някога. На пето място Mercedes E-класата W211 Facelift от 2006 до 2009 година. W211 започна трудно с дефектната спирачна система SBC, но Mercedes направи нещо рядко. Призна грешката си и при фейслифта през 2006 преобрази колата напълно. Премахването на SBC и замяната му с конвенционална хидравлика направи поддръжката по-евтина и сигурна. Двигателите от серия M272 бензинови и OM642 V6 дизел бяха усъвършенствани. W211 предлагаше най-доброто комби в класа си, с огромно пространство и самонивелиращо се задно окачване. Това е последната E-класа, която комбинира мекото возило на старата школа с модерните системи за безопасност. Технически анализ и съвети при покупка. Когато купувате Мерцедес на старо, правилото е едно. Няма нищо по-скъпо от ефтин Мерцедес.
Ако все пак сте се влюбили в W220, търсите такъв, който вече е преминал през ремонт на въздушното окачване или е преправен на пружини. Проверете внимателно джобовете на калниците за скрита ръжда. При EML W163 винаги проверявайте състоянието на автоматичната кутия. Маслото трябва да е чисто, а превключването неусетно. Защо добрите модели държат цена? Цените на W124 и R129 започнаха да растат главоломно. Те вече не са просто стари коли, те са класики. Купуването на добър W124 днес е по-добра инвестиция от държането на пари в банка. При W204 и W211 Facelift все още може да намерите добри ежедневни автомобили, но поддръжката им изисква специализиран софтуер, затова квартални сервизи, които не познават марката. Като заключение, Mercedes-Benz е марка, която се учи от грешките си. Периодът на лошите модели беше урок по смирение за компанията от Штутгарт. Днес, когато гледаме към бъдещето на електрическите автомобили от серията EQ, остава въпросът: дали новите модели ще притежават душата и здравината на W124 или ще се превърнат в технологични играчки за еднократна употреба като ранните W220. Едно е сигурно: ако искате да разберете какво означава автомобил, трябва поне веднъж в живота си да притежавате Мерцедес от златната ера. Независимо дали ще изберете комфорта на E-класата или бруталността на G-класата, вие ставате част от една история, започнала преди повече от 140 години. Благодарим ви, че изгледахте това подробно видео. Надяваме се този анализ да ви помогне да направите правилния избор и да избегнете дупката в бюджета, наречена проблемен Мерцедес. Абонирайте се за канала, хайпнете и оставете лайк на този клип.